скоро нещо ще гифна на победителя за 1000 V-Bucks. Нещо до 1000 V-Bucks, може и по-малко, но както той прецени, принципно не са много хубави нещата в шопа. Не знам какво ще си хареса той. Вие може да се абонирате за неговия канал, казва се Петко. За моя канал също може да се абонирате. Написах му здравей. Така, нека да изчакаме малко. Както виждате, съм от PlayStation, че по-лесно ми е да играя, отколкото от компютър, и съм свикнал вече. Той също игра от PlayStation и нека да ви забързам на вас. Това цялото бяха 6 минути, което е малко, защото преди си писахме 40 минути и не можехме да се разберем един друг и не можем да му гифна. Трябваше да сме приятели от 2 дена, но това стана 6 минути, аз ви го съкратих на минута и половина. Каза, че иска скинът X. Потърси го в Item Shop, пропуснал го 2-3 пъти, но накрая, след доста мъчение, защото Item Shop е доста дълъг, открих X. Естествено, гифнах му го веднага и веднага скинът беше при него. Написах му, т.е. не му написах, изпратено му написах. После той ми написа Keep me creepsy, макар че не разбирам такива съкращения от TikTok ако е. Написах му доволен ли, той каза да. И вие да сте доволни, че си спазих обещанието, макар че аз никога като кажа нещо не си променям обещанието, така че абонирайте се канала, оставите един лайк на видеото и чао от мен.